Днес се потапяме в една наистина фундаментална тема – изграждането на приобщаваща общност. В този анализ ще видим защо приобщаващото образование изобщо не приключва с последния училищен звънец или с затварянето на вратата у дома. Всъщност, то се простира много по-далеч и изисква активното участие на цялата общност. Нека разгледаме как участието и солидарността водят до съвсем реална, осезаема промяна. И тук веднага изниква един много дълбок въпрос. В какъв свят трябва да живеят децата? Това не е просто някакво риторично питане, а самата сърцевина на нещата, които разглеждаме днес. Дали децата трябва да растат в среда, която е разделена и пълна с бариери, или по-скоро заслужават свят, изграден върху взаимна подкрепа и разбиране? Изборът на този отговор реално очертава бъдещето на всички ни. Контрастът между тези два свята е огромен. Представете си разделения свят. Там едно семейство, изправено пред трудности, се оказва напълно изолирано и трябва да се справя съвсем само. От другата страна пък е подкрепящата, приобщаваща общност. Истинската промяна не идва от изолацията, нали така? Тя идва от солидарността. Когато хората започнат активно да се подкрепят, те буквално преобразяват всичко около себе си. Част първа. Отвъд стените на класната стая. Къде наистина се случва приобщаването? Добре, нека влезем малко по-в дълбочина. Приобщаването просто няма как да остане затворено само у дома или само в училище. То трябва да прелее навън. И тук не говорим за някакви сложни административни правила, а за жива среда, която се крепи на три основни стълба – уважение към различията, равно участие и подкрепа за абсолютно всеки. Това е основата. Без уважение, участие и подкрепа, общността просто не може да функционира пълноценно. Защо тази общност е толкова жизнено важна? Много просто, защото тя директно намалява изолацията. Освен това изгражда дълбоко разбиране и укрепва системите за подкрепа. Когато има здрава мрежа от хора, един ежедневен проблем, като например намирането на подходяща извънкласна дейност, спира да бъде непреодолима стена и се превръща просто в поредната задача за решаване. Изолацията се стопява на секундата, когато някой е готов да подаде ръка. Втора част – силата на солидарността, споделяне и подкрепа. Тук вече говорим за ефекта на доминото. Семейната солидарност е в самата сърцевина на идеята, че семействата са фундаментално по-силни, когато са заедно. Всичко това се разделя на три ключови компонента – споделяне на опит, взаимна подкрепа и учене от другите. Точно споделянето на опит е това, което изгражда емпатия. Не става въпрос само да се дават съвети, а да се строят мостове чрез реални лични истории. Трета част – предприемане на малки действия. От семейството към общността. И така стигаме до най-практичната част – как теорията се превръща в действие. Ежедневното социално участие е мостът между дома и външния свят. Има три много прости стъпки. Първо, отворен разговор с други родители, може би докато чакате децата пред училище. Второ, активно включване на другите в общи дейности. И трето, да бъдем отворени и уважителни. Изобщо не са нужни грандиозни жестове, а по-скоро тихи, постоянни малки стъпки. А къде могат да се приложат тези стъпки? Разбира се, на местата за социално участие, училищни дейности, общностни събития и групови проекти. Това са арените на реалния живот. Тези места са напълно перфектни за изграждане на приобщаващи ценности, защото хората се събират с някаква обща цел. Един училищен базар или квартален празник са чудесен повод за създаване на нови, смислени връзки. Четвърта част – изграждане на обществен кръг, практически връзки. Сега е моментът за малко самооценка. В материалите откриваме едно много полезно практическо упражнение. Помислете върху изречението «ще се свържа с». Празното място очаква да бъде попълнено с името на конкретен човек или семейство. Идеята е да се идентифицира поне един човек в обкръжението, с когото може да се изгради нов мост. Просто е, но дава кристално ясна посока за действие. Разбира се, нека бъдем реалисти. Често имат пречки. Какво реално спира участието ни и каква малка стъпка може да се направи, за да се преодолее това? Тези въпроси са важни.
Често спирачката е просто липсата на време в забързаното ежедневие или лека несигурност. Важното е да се открие кое е това препятствие и да се помисли как най-елегантно може да се заобиколи. Ето и един своеобразен списък с задачи за следващите дни, за да превърнем идеите в реалност. Една малка крачка към общността може да е просто кратък разговор с друг родител, включване в училищна дейност, споделяне на личен опит или пък подкрепа за семейство в нужда. Това са ясни и достъпни стъпки. И най-хубавото, те не изискват никакви специални умения, изискват единствено желание за първата крачка. Пета част – създаване на широка социална промяна. Ефекта на вълната. Време е да погледнем голямата картина. Индивидуалните усилия никога не остават изолирани. Те се натрупват и се превръщат в масивна социална промяна. Процесът е следният. Първо, семействата се събират. Второ, общностите стават много по-силни. И трето, цялото общество става по-приобщаващо. Положителната енергия преминава от семейните връзки към пълна трансформация на обществото. Изводът тук е ясен. Малките стъпки водят до огромно въздействие. Всеки родител има значение. Всеки човек, който полага грижи, играе незаменима роля в това движение. Оказва се, че най-мощните инструменти за промяна са сътрудничеството, откритата комуникация и взаимното уважение. Когато ги използваме ежедневно, създаваме общество, в което наистина има място за всеки. Да обобщим 5 ключови извода от днешният анализ. Първо, приобщаването расте чрез участие на общността. Второ, семействата са много по-силни, когато се подкрепят. Трето, споделянето на опит изгражда емпатия. Четвърто, малките ежедневни действия създават голяма социална промяна. И пето, всеки един родител може да допринесе за приобщаващо общество. Тези точки перфектно обобщават цялата философия на участието. Приближаваме се към края с един много силен цитат. Приобщаването не се изгражда от един човек, то се изгражда заедно. В тези думи има толкова много топлина. Този процес е колективно пътуване, създаване на жива екосистема от подкрепа, където никой не трябва да се справя сам. Заедно сме много по-способни да създадем среда, в която всички процъфтяват. Завършваме с този провокативен въпрос. Каква малка стъпка може да бъде направена още днес? Оставяме този въпрос да отстеква свободно, за да насърчи размисъла върху личната ни роля в изграждането на едно по-добро общество. Време е за действие, дори и за най-малкото. Благодаря ви, че бяхме заедно в този преглед на материалите и до нови срещи!